Давай, Иво, давай, момче. Пай се, дръте! Бегай, пенсио! Идем! Покажете съм! Жив труп. В хижата има бойчо. Трансформираш на колело, че ме прегазиш се. Бойчо! Траби! Аз сега пушиме тук. Дай цигара. Защо ти трябва? Да. Тук ще се напима само да изходя. Бой си дебе! Кирей, дай ми запалка. Пи гръмнако бобър. Пещел ме бутнал! Бойчо, ако даеш 30... Горе си ужавта ти. Кирей, дай ми запалка. Бойчо, ако добре си да ми завещаеш, ще Гледай! Баковете разбазо. Нашко бе! Не можеш. Чекай да снимам трабанчето. На Кири изпушни снимката, бе. Тук не видим нищо. Давай реплей на снимката, байко, правим клипче. Къде тук изтрая? Тъпия кон си ми е... Коню си ми е забите! Коню си ми е забите! Най-тъпия... Аре бе, Иво, дай реплей бе, момче, правим клипче. Нема преграпнеш, давай отивай. Павка да го турим на сестра ти. Павел бие чехи на сестра си. Майко.